Винаги, когато Христос се движи, има винаги голямо множество. И аз се моля да дойде това време, в което където и да се движи Божий човек, моля да чуем едно амин, когато да се движи Божий човек, да има много голямо множество. Да има движение. Защото там, където е Бог, има движение. И ти отиваш в това движение и разрушаваш делата на дявола и установяваш царството на Бога. И когато се приближи до градската порта, ето изнасяха мъртвец. Единствен син на майка си, която беше и вдовица. И с нея имаше голямо множество от града. Друго множество. От едната страна е множество, което беше с Исус, учениците, обаче от другата страна идва друго множество, което носиха със себе си мъртвец. Единствен син на майка си, вдовица. И Господ, нека заедно да кажем, и Господ, като я видя, смили се над нея и каза: не дай да плачеш. Днес имаме нужда да чуем това слово. Днес имаме нужда да чуем това слово, защото много от словата са се отдалечили от любовта, милостта, загрижеността на Бога. Повече сме станали законници, какво трябва да правиш, как трябва да го правиш, защо трябва да го правиш, но не да доближиш хората до любовта на Бога. Защото имаш и любовта на Бога, всичко е много лесно. Няма нужда някой да ти казва какво да правиш. Ти вече го правиш, защото любовта на Бог е в тебе. Смили се. Винаги Бог се смилява. Когато види такава трагедия, когато види такава мъка и страдание. Защото имаше тълпа с него, но от другата страна имаше друга тълпа, която плачеше, която изпращаше. Единственият си син, вдовица жена, остава напълно сама. И Исус беше точно там, на точното време, на точното място. И чуйте какво казва по-нататъка. И Господ, като я видя, това го казахме, смили се над нея и каза: не дей да плачеш. Искам да се обърна днес към всеки един от вас. Не плачете. Не плачете, когато идва проблема във вашия живот. Не плачете, когато идва трагедия в живота. Не плачете, когато ситуацията става невъзможна и не знаеш какво да направиш. Защото с безпокойството, с страха си, с притеснението си, с ужаса, който достатъчно е в главата ти, няма да промени ситуацията. Спри да плачеш. Това е първото нещо, което Бог прави за теб. Спри да плачеш. Нещо ще се случи. Нещо ще стане. Ако Бог го казва към тебе, ако Бог го казва към мен, значи нещо Бог има на предвид да направи. Защото преди това се казва: смили се. Неговата милост, Бог е воден от милостта си. Бог е воден от любовта си. Той не е воден от други неща. Поради Неговата милост и благодат сме тук на това място и на тази земя. Поради Него сме тук. Продължавам нататък историята, за да не губя време. Тогава 14 стих се приближи и се допря до носилката, а носачите се спряха. Днес това е, т.е. в тогавашното време не е имало каручки, не е имало файтончета, не е имало коли, носили са мъртвеца на ръка. Хора се го носили на ръка. Аз се спомням още преди години, точно по този начин е било. Исус се доближи и те хора, които носиха детето, което беше мъртвец, се спряха. И каза: много е важна Божията дума. Много е важна Божията дума. И каза. И това, което каза, ще промени цялата ситуация. Момче, казвам ти, стани! Не ли ви е познато същото с Лазар, който беше 4 дни в гроба? Лазаре! Излез. Днес Бог също го прави с хората.
Той се удоволства да възкресява. Той се удоволства да изцелява. Той се удоволства да освобождава. Той се удоволства неговата демонстрация да бъде постоянна в живота си. Така че това дори което се случи по време на службата, искам да ви кажа нещо. Не знам дали го разбрахте. Когато аз извиках живот, тя беше умряла. Само даде главата. Так! И до там беше всичко. Нейният живот приключи. И затова извиках живот, защото не беше момента живота й да приключи. И има още живот в нея. И Господ го направи, демонстрация направи пред всички нас, как може да възкресява. Осъзнавате ли го това нещо? Осъзнавате ли го това нещо? Това не беше просто така леко приглушай. Аз бях там, аз бях точно до нея отзад. Докато хвалихме Бога, докато славихме Царя, както винаги обичам да го правя сърцато, с цялото сърце. Не ми пука дали някой ще ми каже пееш фалшиво или не пееш хубаво или там. Не ме интересува, аз се покланя на моя Бог. И в същия момент някой там нещо се случва. И аз само видях с цялата ситуация. Този човек си отиде. И в духа ми се надигна и каза: живот в името на Исус. И брата веднага се обърна и той вика: живот! И брата, който беше отпреди: живот! Това трябва да прави църквата. Това е ролята на църквата. И само този, който има духът на Бога, знае силата и властта на възкресението. Знае силата и помазанието на изцелението. Знае силата на това, което Бог може да направи. И защото всяка демонична сила няма власт и сила тук на това място. Дух на смърт да си отива, живот в името на Исус, и това е. Погледнете тази жена, само я погледнете. Беше цялата в студено. Цялата в студено беше. Неведнъж човек ми умирал в ръката и Бог го е възкресял. Целият в лед става студено, няма живот. И в този момент променя се цялата ситуация. И започна, аз затова няколко пъти стоях, викам, докато започне да има топлина в челото и в бузите и в сърцето и ритъма да се върне в нормално, както трябва да си бъде, защото то прескачаше. Так! Това беше. Такъв ритъм. И започна да бие нормално. Тък. Боже, благодаря ти. Сега, ако я пипнете, няма да е студено. Тя е топла, защото живота е вътре там. Бог ни го демонстрира за нас в църквата, за да разберете, че ние живеем в реалност. Ние живеем в реалност. Това, което Христос демонстрираше, беше реалност. Тук вече говорим за момче, което е вече умрял. Единствена майка, която е вече довица и също време единственият син, който е починал. Мъка, страдание, болка. Исус каза: момче, ставай. Само Исус може да заповядва. Само Исус може да връща живота. Защото Той е пътят, истината и живота. След тази случка и аз ще задам един въпрос, ще го оставя като домашно. Учениците на Йоан, като видяха това, защото се разгласи навсякъде, че Той е пророка, че Той е този, който трябва да дойде, говори за Исус Христос. И учениците на Йоан отидаха при Йоан. Ти знаеш ли, чули за Исус? Чули какво стана? Малко ви го преразказвам, това в следващите стихове говори, за да изпадна в някаква подробност. И в следващия момент Йоан каза: идете, питайте, ти ли си този, който трябва да дойдеш? Ти ли си този? И може би ти си задаваш този въпрос. Исус може ли да ме изцелява? Исус може ли да ме освобождава? Той ли е мой спасител? Той ли е Господа, в който трябва да вярвам? Чуйте какво се случи и с това ще ви оставя. В същия час Исус, Той изцели мнозина от болести, от язви и зли духове, и на мнозина слепи даде зрение. Тогава Той им отговори: идете и разкажете на Йоан това, което видяхте и чухте, че слепите проглеждат, куците прохождат, прокажените се очистват, глухите чуват, мъртви биват, възкресяване и на смирените се проповядва благовестието. На такъв Бог вярвам! На такъв Бог вярвам!
който се движи. И докато Йоановите ученици го питаха, той изцеляваше, той освобождаваше, той възкресяваше. Чудесата на Бога бяха там. Купнея и го вярвам с цялото сърце, че България ще преживее това. Ще дойде възкресение за България. Ще дойде възкресение за този народ. Хората ще го видят такъв какъвто е. Силен, мощен в слава. В такъв Господ вярвам. Можеш и ти да го повярваш. Църква, събуди се. Не бъди само отчаиваща си, мрънкаща си, постоянно оплакваща си църква. Бъди църква, която дава слава на Бога. И ще вижда славата му. Славата му. Някой казва, брат Ники, много си втренчил в чудесата за мен. Това е движението на Бога. Това е движението на Святия Дух. Където е Духът на Бога, там има свобода. Където е Духът на Бога, има свобода. Може да чуе на амин. Където е Духът на Бога, има свобода. Няма смърт. Няма смърт. Бог няма да позволи и неговите, които го вярват, няма да позволят дори някой да умре. Ще възкръсне. Помни го и Бог ми го напомни вчера. Жената, която ще дойде с инвалидната количка. Ще дойде този момент, чакаме го, вярваме го. Жена, която е от друго място, не е от Замфирово, ще дойде водена от Духа на Бога, да дойде на това място и ще извика: Господи, изцелението ти да дойде и силата на Бог ще изпълни, ще дойде сила в краката и тя ще стане, ще ходи, ще изхвърли инвалидната си количка и църквата ще започне да вярва. Дошло е време, в което Бог започна да евангелизира църквата, за да повярва. Къде сме тръгнали тогава да евангелизираме света? Къде сме тръгнали да повярват другите хора? И много пъти сме като критици и говориме хората да повярват. А ти вярваш ли? Вярваш ли? Младото поколение има нужда да бъде насърчавано. Старото поколение има нужда да бъде насърчавано. Единственото нещо, което прави и искам това да бъде целият ми живот, да насърчавам, да приближавам хората до Бога. Винаги когато дойде, баба ми вика: ти ме насърчаваш. Айде бе, баба, кога ще дойде момента, когато ти ще ме насърчаваш? Откакто съм дошъл, една дума за Бог не си ми казва. Аз говоря за Бога. Виждате ли църквата на Твоя заприличила? И много хора живеят по този начин. И аз предизвиквам църквата, предизвиквам Замфирово, предизвиквам всеки един в името на Исус Христос. Стани ти, който спиш. Събуди се, излез от тая литаргия, излез от религия, излез от традиции, излез от парашки, излез от козунаци, излез от агнето и излез и прослави агнето над всяко друго агне. Исус Христос, царят на царете, Господ на господарите, който е силата и славата и Той няма да спре да бъде тук! Ако ти си спрял, Той не е спрял. Ако си станал като мъртво море, Той не е спрял. И Той ще разбие дори мъртвото море в тебе. Ще го разбие. Позволи му да го разбие. Позволи му бурята да отихне в тебе. Позволи му да бръкне в дълбочина и да започне да маха всичките вериги, да ги скъса и да ги сруши в името на Исус. Видях, че има две врати. И ще ви демонстрирам нещо накрая. Разликата между хлопане и чукане. Това е чукане. Обаче Словото не говори за чукане, а хлопане. Това е хлопане. Чуйте, демонстрирам нещо. Силно ли е това? Стряскащо ли е? Бог хлопа на сърцето ни, а не чука на сърцето ни. Защото Той знае, че ако ти днес не го приемеш в сърцето си, ти просто оставаш завинаги вън. Тази картина, вярвам, че ще остане твърд отпечатък, това, което го демонстрирах. И вие ще знаете това нещо. Той не чука, Той хлопа. За да хлопа, значи е много сериозна работата.
Време е, душо на Господа. Приемай Господа, приеми го в сърцето си и кажи: айде, Господи, прави каквото искаш, стига съм бил господар в своя си дом и да си правя каквото си искам, както си го имам. Яш, пи, душо, весели се. Дойде време да дойде истинския господар, да влезе и да разтури масите, да разтури всичко това, което не е угодно, за да бъде домът ми. Домът ми какво? Молитвен дом. Кой е думът ти? Тялото ти е храм на Святия Дух. Какво прави Господ? Идва и разтурва, за да влезе и да започне да действа. За да бъде думът ти молитвен дом. Бог да ви благослови. Това е, което исках да споделя и това е, което исках да ви кажа от Святия Божи Дух. Само 2 минути ми трябват още. Затвори си очите там, където се намираш. Затвори си очите. А ако в момента има някой, който се отдалечил от Господа и го усеща това много силно, говоря точно към тебе. Боже, моля те в името на Исус, нека днес да дойде това велико, прекрасно време, в което ти няма да хлопаш, но ще влезеш в сърцето на тези хора. Влез надълбоко в живота на тези хора, да се приближат отново пред теб в името на Исус. Нека твоята любов да ги изпълни и да познаят тебе от опит. Сега, ако има в тялото ти болест, която се опитваш по един и по друг начин, чрез лекарства, лекари и всякакви диагнози, които ти говорят, че до края на живота си ще бъдеш постоянно в това нещо, искам да ти кажа, че Исус Христос е същия вчера, днес и завинаги и че в Неговите рани ние имаме изцеление. То беше изработено преди повече от 2000 години на кръста. То е изработено за теб. Няма нужда да искаш Бог да направи нещо, което вече го е направил. С вяра приеми точно сега божественото изцеление на твоето тяло. Всяка бучка да се стопи, всеки тумор от корен да изсъхне, всяка диагноза лоша да се промени в името на Исус точно сега. Кръвно налягане да се нормализира. Сърдечен ритъм да се нормализира. Ако трябва ново сърце, Боже, давай ново сърце. Кръвта, Боже, обновявай кръвта на много хора. В името на Исус да има уросяване, да има благословение навсякъде в името на Исус. Умствени проблеми в областта на слуха, изцеление в мощното име на Исус. А ако е от нечист дух, излез в името на Исус. Дух нечист в името на Исус, от глухота вън в името на Исус, изговаряме изцеление и освобождение точно сега в името на Исус. Говоря точно сега в мощното име на Исус. Изцеление, изцеление и освобождение от всяка немощ, от всяко бреме, от всеки товар, който не ни принадлежи, защото Исус дойде, за да вземе всичките ни грехове и всичките ни болести, за да бъдем добре. Благословен да си, Царю, благословено да бъде името Ти. И накрая си моля, възкресенската сила да влезе във всеки един от нас, за да можем да живеем, да се движим и да съществуваме поради възкресенската сила на Бог в нашия живот. Благословен да си, Царю, благословено да бъде името Ти, благослови Замфиро, благослови църквите, Боже, благослови делото си и нека се разширява и нека се оголемява, Господи. От най-малки до най-големия, Господи, спасението Ти да бъде в името на Исус. В Тебе вярваме и от Тебе очакваме и Ти благодарим, Господи, че очите ни ще видят и ушите ни ще чуят и сърцето ни ще ни разбере, че Ти си същия вчера, днес и завинаги и че Твоята ръка ни се скъсила, за да благославя и Твоето ухо не е отъпяло, за да чува. Боже, благословен да си! Благодарим Ти, Господи, за телото на кръста. Благодарим Ти, че Ти си жив Бог и не си като боговете в този свят, но си жив и реален Бог. В Тебе вярваме и на Те поповаваме. В мощното име на Исус. Амин. Бъдете благословени.